Здравейте, Майнкрафт! Днес ще снимаме едно клипче, 10 минутки ще бъде и това ще ни е поредицата от Skyblock. Ето го моя фринд. Нали така? Да, тук има ларп долу на сървърчето, ако искате. Само дърво, камък и пръст и пясък може да взимате. Ако искате да пиша IP, напишете и аз ще го напиша. Може малко да лагва, не знам. Да. Някакво тук, що ни ограби. Педерас, почнахме наново. Този съм го убивал. Само да уточня, никога... Аз после ще напиша ника му в играта и да не ставате приятели с него, защото той е измамник. Ето, направо ще го напиша. Капуа! Ооо, той е сървъра, бе. Ооо, колко искам да го убия, ще го убия. Гледайте, капулаторе. Капулаторе. И чакайте една секунда, моля ви. Капулаторе. Само да ми телепортне, аз ще го убия веднага, не ми е зор. Аз ви казвам, това клипче, ако го убия, ще стане най-готиното. Може би ще ми кикна за спам. Не се знае. Капулатор се казва в играта. Си знаете. Да, извинявайте за думите. Точно. Аз бях събрал много честове за дърво. Направихме всичко и той е... Взе да прецака всичко. Може и този клип да е малко по-късичък, защото трябва да ходя някъде на едно место. Само да влезе на линия. Да, аз му имам скайпа. Аз вчера говорих с него и днеска. Той го... Ето сега изчакайте, сега ще го добавя. Ще ме дразни. Говорил съм с него. Той затваря, както винаги. Той се прави, че не е на линия. Но блемазно е, между другото, да си знаете. Аз трябваше да си запазя дъмата, ама... Той взе всичките дъмата, аз имах един стак от този сървър. И какво? Има и дъма, брат, ви всичко, ама карай. Да му е весело да бъде. Добре, съжалявам за думите. Не бъди толкова сигурен. Ние имаме дъмата. По-късно ще ти покажа. После ще напишем LARP и ще купим дъма блокове, чуля? По-късно. Между другото, и чакайте пак прекъсвам за малко да видя дали влезнал на линия бозлито. Който ще да снимам с него, но той реши така. Ако искате, например, да си направим една групичка срещу него, да ги убиваме, всичко да правим с тях. Който иска да снима с нас, имаме едно свободно место. Да напише аз искам, скайпето ми и така. И аз ще преценя дали ще снимаме. Да е някъде, не знам къде. Да не е по 10 годишен, много ясно, че не. Такива нубове не искам. Да, сега ми някакви ми звъни, моля те да снимам с тебе. Да.
Казвай. Може да тролваме играчи, например. Не се знае. Ако ви хареше, дайте едно лайк, че ако не ви хареше, примерно, не давайте нищо. Абонирайте се. Може да рекламирам още един мой френд, Петър Бест. И Евио сайта го абонирайте, ама Евио сайт майче спря кариерата си, не знам. Така че Евио Петър Бест. Той е много голям пич. Да. Познавам го отдавна, нали? Да. На мен мисля, че и пише и Сънд. Само да знаете, тия дъма неща не ми ги е давал админ. Просто си ги купих, пускате от 2000 с 2000, затова ти казах, че може да си купиш дъма. Пиши Warpshop да ти покажат къде да си купиш дъма. Добре. Аз ще го правя монстровче. Добре. Окей, имахме всичко, факли, всичко. Можеше да снимам едно клипче там, ама разреши ме. Просто... и без това трябваше да почнем наново, нали? Капулатор го мразя вече. Може да го направя заради клиповете, които ще снима. Не знам и аз вече какво е направил. За кой си мерил? Аз го знам, пичо ама... Не знам. Кажете, ако имате някакво проблеми, аз ще ги оправя веднага. Не точно веднага, де. Преди правих по 5 минути клипчета, реших по 10 да ги правя, защото ме мързи да ги комбинирам. Точно. По-добре е да снимам, да качвам, и така. Да знаете, ако ви е харесало, моля ви се лайкнете го и така. Ще ти дам пръст да оправиш, ето ти. Малко да не подскачиш, да нямаш какво да правиш. Ти големявай от другата страна и гледай да не паднеш. И ще остави почти всички неща от честа, вземи само пръста. Това е English сервер. Не се чудете за кого съм го избрал. Просто... горе-долу по-яко. Белотински, никога не влизайте в него. Лаги застрахова. Преди играх на 1.5.2, не лагвих. Идеално. Ама сега нещо го прецакваха. Не знам какво стана. Смени се хостъра ли, какво стана, не знам. Между другото, няма да снимам Skybox, ще снимам и в PvP сервери. Аз обичам PvP сервери, така че само в PvP сервери ще снимаме, сигурно. Не знам. Ако нямам толкова много гледания. Исланд. Споко, тук ще ти нещата. Какво ще я да кажем? Да, това е. Добре, споко. Но ясно, че ще си тука. Отивам за камък, между другото. Ако не ви е харесало, пишете, за да знам дали да се отказвам. Не, няма да се отказвам, ама все пак пишете.